Добро утро! Тези красиви цветя и пъстри листа ги е правила Лени. Много съм щастлива, че има такова цветово усещане. Без изобщо да й помагам. Изобщо. То се личи. Но цветовото усещане е много добре съчетано. Много ми харесва. Много, страшно много. Ще я сложа в рамка. Тя още не е готова. Има какво да се пипне. Но понеже много ми харесва и бързам да я покажа. И тези моливи искам да ви покажа, скъпи приятели. На тази фирма за първи път купувам. Те са водни за вода моливи. Страшно хубави. Невероятни моливи. Показвам един цвят, грабвам. И аз така, има такава техника в рисуването. И ето тук ще пипна. Погледнете колко красиво. Вижте колко наситен цвят. Бързо се насища. Да, Реймонд! Ето, погледнете. Вижте колко наситен цвят. Прекрасен. Гледайте. Виждате ли? Невероятно просто. Нали, с водичка. Водни моливи. Няма да й пипам рисунката, защото ще ми се кара. Само исках да ви покажа. Това исках да ви покажа и още една много хубава книжка, която Лени сама поиска да я купя. Не съм настоявала да я купувам аз. Кулинарно пътешествие, семейни рецепти от цял свят. Ще я разгледам после, защото не ми е останало време да стигна до нея. Не съм стигнала още до нея. Да. Ами това е. Ето, пия кафе, събота е. Предстои ни един страхотен семейен ден и така. Целувки, прегръдки от сърце. Хубав ден ви желая. Бай-бай!